Ако ми порасне брада, много ли ще напълнея? Не вярвам на лекарства. Каквото има да става, ще става. Какво стана? Сега какво да правя? Ако знаех тогава... Може би се дължи на ниското потребление на хормонална контрацепция, защото пък и статистиките, с които си правим справка, е, че приема на хормонална контрацепция в цял свят е доста по-висок. Може би високото ниво на аборти се дължи именно на този факт. Ще се спра най-вече на нещата от медицинска гледна точка. Винаги бихме могли да смятаме, че това е една процедура, която може да бъде свързана с някакви осложнения. Когато става въпрос за инфекция, настъпила в резултат на недобро изпразване на маточната кухина или на задържане на плодни части, то тогава има риск включително и за маточните тръби. Маточните тръби са един от основните органи, които спомагат за естественото забременяване. Обикновено отговарям на пациентите си, че знаете, че в тази индустрия препаратите непрекъснато се развиват. И всъщност все по-ниско дозирани препарати са на пазара, все по-пречистени препарати. Ние използваме тези медикаменти с терапевтична цел, т.е. лекуваме нашите пациенти. Контрацептивната им полза е допълнителна към всички други така, ползи, които имат те. Заблудата на първо място една, ще кача ли килограми, ако приемам хормонална контрацепция. Това е нещо, което всяка жена се вълнува, независимо от това какво ще прави, как то ще се отрази на нейното телесно тегло. Естествено, че младите момичета на първо място от това се вълнуват. Разбира се, че стои факта, ще се засили ли окосмяването, ще имам ли някакви други отклонения в цикъла и така нататък.
оплаквания, които може да има едно младо момиче, могат да бъдат свързани с менструалния цикъл. Докато от менархия, менархия наричаме добиването на първата менструация, обикновено се случва около 12 години и 6 месеца за нашите географски ширини, до навлизането в зряла репродуктивна възраст или приключването на преходния период, т.е. на пубертета, е възможно да има отклонения в менструалния цикъл. Регулирането на тези отклонения може да бъде добре компенсирано с прием на такива препарати. Не са рядки явленията, в които младите момичета дори достигат до своя личен лекар да поискат бележка за отсъствие от училище заради болезненост по време на менструалния цикъл, което ние наричаме дисменорея. Това също може да бъде копирано с прием на такива препарати, така че да бъде по-добре за младите момичета, за спокойствието на техните родители също така. Бях на 33 години. През 2017 родих първото си дете. След 2 години започнаха оплаквания. Нарушения на менструалния цикъл, обилни кръвотечения, в резултат на което се наложиха множество процедури, за да се овладеят кръвотеченията. Ние извличаме поука от всеки един по-интересно завършил казус. И всъщност това, което искам да разкажа, разбира се, с съгласието на пациента да представям клинична информация за случая. Когато става въпрос за небременна жена, извършването на тази процедура е така доста сериозно. И всъщност в резултат на тези маточни кръвотечения пациентката изпада няколко пъти в анемични синдроми, включително достигащи до кръвопреливане. Естествено, че освен всички терапевтични процедури, които и предлагаме, успоредно с това се предлагат и различни методи на хормонална хемостаза или прилагане на хормони с цел да спре тези кръвоизливи. И всъщност достигаме до поставяне на вътрематочна спирала, но така или иначе тези всички проблеми не се повлияват. В крайна сметка през август миналата година достигаме до приложението на най-новия хормонален препарат, който имаме на пазара за контрацепция, който съдържа естествени естрогени. В резултат от 6-месечно приложение на този препарат симптоматиката при пациентката е овладяна, кръвоизливите са прекратени, анемичният синдром е коригиран и пациентката е подготвена успешно за оперативна интервенция. За мен това е един класически пример, където многократни манипулации, които са извършвани върху пациентката, процедури, интервенции и използването на различни други препарати не са успяли да повлияят, но благодарение на новите препарати, с които имаме възможност да работим и комбинирането други процедури, т.е. и включително вътрематочна хормонална спирала, успяха да овладеят симптоматиката при пациентката. Най-иновативните блистери таблетки съдържат 28 филмирани таблетки, 24 розови активни таблетки и 4 бели плацебо таблетки без активни вещества. 24-те розови филмирани таблетки са активни и съдържат малко количество от 2 различни женски полови хормона, наречени естетрол и дроспиренол. 4-те бели филмирани таблетки са неактивни таблетки, които не съдържат хормони и се наричат плацебо таблетки. Всеки път, когато започва нов блистер, се взима розовата активна таблетка, обозначена с номер 1. От 7-те лепенки с обозначените дни на седмицата се избира тази, която отговаря на деня, в който започваме приема. Всеки ден отговаря на реда на хапчетата. Така се проверява дали е приета таблетката за деня. Приемът на една таблетка е всеки ден приблизително по едно и също време. Следва се посоката на стрелките върху блистера, така че първо да се приемат розовите активни таблетки и след това белите плацебо таблетки. Да,
усилията на фарма индустрията е насочено именно към това, да бъдат свалени до минимум страничните отклонения, които могат да имат пациентите при прием. И всъщност аз им казвам така, нека да започнем с този препарат, той е най-препоръчителен за вашата възраст, с най-ниско дозирани съдържания на хормони. И когато вече имаме един месец прием на препарата и пациента се чувства добре, спокойно можем да продължим по-нататък. Аз повече от 20 години се занимавам в това да правя бебета. И всъщност наистина, както казахте вие, доста дълбоко в душата проникваме на пациенти и някак си, когато си задавам въпроса какво е това да искаш да имаш дете и в същото време да се е случила една нежелана бременност и тя да бъде прекъсната, някак си има го това неравнопоставеност на такива пациенти и затова смятам, че всъщност една добра информираност на пациентите, едно започване в млада пубертетна възраст на момичетата, да бъдат добре информирани с това как могат да се предпазват от нежелана бременност. Цялото това нещо ни кара всички здравни работници да работим именно в посока на това нашите пациенти да бъдат добре информирани, да имат възможността да се запознават с най-новите препарати, които са на аптечния пазар в нашата страна. Спокойствието на пациентите, че това, което ще приложат, няма да им навреди. След като са получили познание, знаете, че повечето хора се доверяват не само на казаното, но и на това, което са преживяли. Ако изпият един месец таблетки и нямат никакви странични ефекти, това е най-добрата реклама. Знаете, че обикновено лекарите работят с факти, докато пациентите понякога се доверяват на близки, на приятели.